Силата на въображението. Вдъхновено от Невил Годард. Човек е всичко, което той си представя, че е. Твоят свят е създаден от мислите и чувствата, които храниш в себе си. Истината е проста. Ти създаваш своята реалност. Не чрез външни усилия, а чрез вътрешно съзнание. Всичко, което преживяваш, е отражение на това, което вярваш, чувстваш и очакваш. Твоят свят е огледало. Въображението е Божият дар. То е средството, чрез което създаваме света. Всяка мисъл, заредена с чувство, е семе, посято в невидимото, и всяко семе ще даде плод. Затвори очи, представи си ясно онова, което желаеш. Не като нещо, което ще се случи в бъдещето, а като нещо, което вече е реалност. Усети го, повярвай му. Това чувство е тайната. Не е нужно да знаеш как ще се случи. Нужно е само да го почувстваш като истина. В този миг ти можеш да избереш да се почувстваш здрав, богат, обичан, свободен. И това вътрешно усещане ще изведе наяве невидимото. Ти си Творецът. Светът отвън откликва на вътрешния ти свят. Бъди онова, което искаш да бъдеш. Живей в края и краят ще стане начало. Твоето въображение е светилището, в което се срещаш с Бога. Не се съмнявай, не се колебай. Просто вярвай и създавай. Въображението и чувството са създателите на реалността. Това, което чувстваме като вярно, това преживяваме като реалност. Въображението не е просто мечта, то е активно творческо действие. Всеки път, когато затворим очи и си представим нова реалност, ние създаваме мост към бъдещето си. Но не е достатъчно само да мислим. Не е достатъчно да повтаряме утвърждение. Трябва да почувстваме. Когато се потопим в усещането, че вече притежаваме онова, което желаем, тогава невидимите закони на живота започват да се подреждат. Вселената не откликва на думите ни. Тя откликва на вибрацията, която излъчваме. Състоянието, в което се намираме, било то страх или вяра, съмнение или увереност, създават нашия свят. Промени чувството и ще промениш живота си. Вечер преди сън си задай въпроса: как бих се чувствал, ако желанието ми вече беше изпълнено? И остани с това усещане. Напои го със спокойствие, благодарност и увереност. Това е тайната. Да живееш от края, а не към него. Да не чакаш проявление, за да се почувстваш добре, а да се почувстваш добре и тогава проявлението ще дойде. Не търси промяна във външните обстоятелства. Промени вътрешното си състояние и обстоятелствата ще се променят сами. Ти вече си това, което търсиш. Просто затвори очи и си спомни.